Аз дойдох в центъра с проблеми в гърба, плексит и известни проблеми в коляното, тъй като спортувам, играя тенис. Не толкова колкото ми се иска, но обичам да спортувам и съответно се получават периодично различни травми, набивания, изкълчвания и така нататък. Персоналът тук първо възприе много бързо ситуацията ми. Проблемът ми беше срещнат с много голяма грижа, с много голямо внимание. И това, което ми направи впечатление, беше колко компетентни са хората и колко лесно могат да те преразположат към това, което ти предстои. И съответно през цялото време наблюдават и съблюдават целият процес да минава в пълно спокойствие за времето, за което трябва да бъде, така че като излезеш да бъдеш напълно доволен. Чувството след всяка една процедура е невероятно. Правил съм поне 5-6 процедури в центъра, включително масажи, и всеки път има едно особено чувство на освобождаване, на пълна релаксация, на пълен комфорт на тялото и има едно зареждане, което получаваш също не само заради самите процедури, но заради атмосферата, в която се намираш. Много е трудно да кажа кое е най-впечатляващо в това място. Нека да започнем първо с технологиите, с които разполагат, с техниката, с различните процедури, които са концентрирани върху различни проблеми, които хората срещат и които имат, включително хронични. Но над това нещо има един огромен слой от внимание, любезност, грижа, компетентност, едно такова много, много релаксиращо място, което не само те лекува, но и те зарежда. Бих препоръчал балнео и спа център Посейдон на абсолютно всеки, и то не само на хора, които имат проблеми, които се сблъскват с травми, хронични или прясно придобити, но и просто за хора, които искат така да се заредят с енергия, с добро настроение, нека да го кажем така, да пренаредят и да настроят сетивата си и тялото си за предстоящия ден, седмица и така нататък. Балнео и спа център Посейдон за мен специално се различава по две неща основни. Да речем, че техниката е нещо, което с достатъчно инвестиции може да има навсякъде, но това, което най-много печели Посейдон на всички останали места, които съм бил, е отношението на хората и резултатите. Дават страхотни резултати. И не само мои познати, но и сами аз мога да потвърдя, че моите проблеми биват решавани тук.